Бих искал да започна моята лекция, като ви покажа няколко картинки. Тези картинки изглеждат на пръв поглед не твърде свързани една с друга, но всички те всъщност ще бъдат част от моята лекция днес. И аз ви показвам тези картинки, защото искам да разпаля любопитството ви, каква е възможната връзка между тях, както и защо този млад научен сътрудник тук по средата изглежда толкова щастлив. Защо всъщност ние имаме нужда да открием нови вещества с терапевтичен потенциал? Причините са комплексни и аз искам да ви покажа някои статистически данни. Първата графика, която съм показал тук, представя цената, която фармацевтичната индустрия трябва да плати за едно въведено ново лекарствено съединение, разбита по години за последните 60 години. И какво може да видим на тая графика е, че цените се покачват експоненциално. Цените, които фармацевтичната индустрия трябва да плати днес, са те са приблизително в количество на милиарди долари. И днес, за да се въведе едно лекарствено средство на пазара, цената е стотици пъти по-висока, отколкото преди няколко години. Втората графика, която искам да ви покажа, представя нашите способности да третираме смъртоносни заболявания. На тази графика ние виждаме броя смъртни случаи за последните 10 години от 4-те най-смъртоносни заболявания в Съединените щати. Какво можем да видим тук е, че за сърдечно-съдови заболявания и за мозъчен инсулт има слабо подобряване. Тоест, нашите способности да третираме тези заболявания са малко подобрени. За останалите две заболявания, рак и хронични респираторни заболявания, почти няма никаква промяна. В крайна сметка, картината, която виждаме тук, е напълно неадекватна с експоненциално увеличаващите се цени. И една последна статистична графика, която искам да ви представя, е номерът на терапевтични молекули, които са въведени на пазара за последните 60 години, разбито по година. Какво можем да видим тук е, че въпреки експоненциално нарастващите цени, днес няма повече терапевтични молекули, които достигат до пазара в сравнение с 60 години назад. Заключението от всички тези статистични данни е, че има нещо, което не е наред с стратегиите, които се използват от фармацевтичните компании в наши дни, и е нужно да се реосмисли подходите и да се фокусира вниманието да се фокусира върху по-умни стратегии за drug discovery. Днес аз ще се опитам да ви убедя, че една такава умна стратегия е, ако вниманието се фокусира върху природни вещества и традиционна медицина. Няма нужда да ви убеждавам, че исторически традиционната медицина ни е дала много примери за много успешни лекарствени препарати. Само да споменем морфин, хинин, паклитаксел, артемизинин. Което е обаче дори по-важно е, че дори днес повече от молекулите, които са с терапевтичен потенциал, които стигат до пазара, тъй наречените New Chemical Entities, все още са природни вещества или молекули, които са свързани по някакъв начин с природните вещества. Статистични данни показват, че за последните 30 години всички от тези тъй наречени New Chemical Entities са около 36% са чисти синтетични молекули без никаква връзка с природните вещества, докато 64% са
природни вещества, техни деривативи или молекули, които по някакъв начин са свързани с природните вещества. И това е в контраст с практиките, които са установени в момента в фармацевтичните компании. Повече от фармацевтичните компании в наше време са фокусирани върху синтетични молекули, библиотеки от синтетични молекули, които се използват за high throughput screening. И въпреки това, както виждаме, все още натуралните продукти надделяват като брой от молекули, които достигат до пазара. А още един интересен факт, който е свързан с природните вещества, който искам да посоча, е, че природните вещества обикновено проявяват биоактивност с по-висока честота в сравнение с синтетичните молекули. Ако, примерно, имаме една библиотека, композирана от 1000 природни вещества и друга библиотека, композирана от 1000 синтетични молекули, и направиме скрининг с тези две библиотеки, обикновено ние ще получим като биоактивни вещества много повече хитове от библиотеката, която се състои от природни вещества. И причината за това е, че природните молекули обикновено са създадени с някаква цел. Те съществуват в растенията, в медицинските растения примерно, за да изпълняват някакви функции. Някои от тях се свързват с нуклеинови киселини, други с протеини. Те могат да инхибират или да активират различни ензими и т.н. Нещо друго доста интересно е, че ако в наше време ние имаме медицински препарат, който съдържа природно вещество, който да произлиза от някаква билка или медицинско растение. Много често модерния медицински препарат се използва за същите болестни индикации, за които растението е използвано в традиционната медицина. И това ни показва, че наистина има смисъл от изучаване на традиционното приложение на различни билкови препарати, защото то може да ни даде информация за потенциалната биоактивност на молекулите, които може да екстрахираме от това растение. Накрая искам да спомена, че според някои преценки само около 6% от сухоземните растения до момента са добре проучени фармакологично и само около 15% са добре проучени фитохимично. И това показва, че все още има огромен потенциал да се откриват нови биоактивни молекули от природни източници. Искам да продължа моята лекция, като ви кажа няколко думи за колаборативния проект, в който бяха изработени резултатите, които ще ви представя днес. Австрийският научен консорциум DNTI, или Drugs from Nature Targeting Inflammation, представлява интердисциплинарен проект, който обединява няколко различни австрийски лаборатории, които са разположени в Виена, Грац и Инсбрук. Като болестна индикация в този консорциум, ние използваме възпалителните процеси. И една много ключова дума, която тук аз съм подчертал в различен цвят, е интердисциплинари или интердисциплинарен. Всъщност, Drug Discovery from Natural Products е много трудна задача. И за да се постигне успех, наистина е необходимо да се комбинира експертиза от много различни научни области. В нашия консорциум ние бяхме способни да обединим експертиза, идваща от различни лаборатории в областта на bioactivity testing, фитохимията и етнофармакологията, органичната химична синтеза, както и компютърно моделиране. Моята група в Университета на Виена е по-специално участва в тестовете за биоактивност. Molecular Targets Group, която е разположена в Department of Pharmacognosy
в университета на Виена, нашият фокус е поставен върху сърдечно-съдови възпалителни заболявания и метаболитни заболявания и в същото време върху природни вещества. Ние работим с най-различни модели, които са свързани с различни клетъчни функции. Например, холестерол Flux от макрофаги, пролиферация на гладки мускулни клетки, адипогенеза, както и синтеза на азотен моноксид от ендотелиални клетки. Ние също работим и с най-различни протеин таргетс, например някои ядрени рецептори или ензими, които аз съм описал тук. Използвайки цялата тая комбинация от различни методи, нашата задача е да открием нови биоактивни вещества, произлизащи от природни източници, както и да характеризираме техния механизъм на фармакологично действие. Днес по-специално аз искам да ви представя два избрани проекта, фокусирани единия върху нуклеарния рецептор PPR-гама и другия върху транскрипционния фактор NF-KB. Първото научно изследване, което е свързано с активността на NF-KB, е работа, която наскоро беше приета за публикуване в списанието British Journal of Pharmacology. Защо всъщност ние сме заинтересувани да изследваме NF-KB? NF-KB е много важен транскрипционен фактор, който е ключов регулатор на възпалителните процеси. И много най-различни болестни състояния имат компонент на възпалителни заболявания. Примерно, автоимунни заболявания, сърдечно-съдови заболявания и рак. За много от заболяванията, които са свързани с възпалителни процеси, до момента няма развито оптимално лечение. Затова идентифицирането на нови инхибитори на NF-KB може да бъде от много висок интерес за третиране на възпалителни заболявания. Говорейки за възпалителни процеси, една много важна стъпка, която се случва, е, че левкоцитите, които се намират в кръвоносния съд, трябва да мигрират до местото на възпалителния процес, което е във възпалената тъкан. А за да се случи тази миграция, левкоцитите първо трябва да се закрепят за ендотелиалните клетки и това става в съседство на възпалителния процес. И каква е всъщност причината, че левкоцитите се закрепват за ендотелиума тук, а не някъде на друго место? Причината е, че ендотелиалните клетки в съседство на възпалителния процес биват променени. На местото на възпалителните процеси се секретират, например, някакви цитокини, някои цитокини като TNF-алфа, и под тяхното въздействие ендотелиалните клетки, които са в съседство, биват активирани, променени. В тези клетки, например, се активира NF-KB. И NF-KB е транскрипционния фактор, който води до експресията на тези адхезионни молекули, които спомагат прикрепването на левкоцитите към ендотелиума. Ако хвърлим по-близък поглед какво точно става вътре в ендотелиалните клетки. Както споменах, на местото на възпалителния процес има синтеза на TNF-алфа. TNF-алфа се свързва към своя мембранен рецептор и инициира сигнал трансдакшън. В резултат на това става активиране на ензим, наречен IKK-бета. Този ензим е киназа, която фосфорилира един протеин, наречен IKB-алфа. И този протеин IKB-алфа е много важен протеин в NF-KB сигналинг патуея, защото този протеин
се свързва с NF-kappa-B димерът и в резултат на това свързване NF-kappa-B димерът остава в клетъчния цитозол, в неактивно състояние. За да бъде активиран NF-kappa-B, този протеин IKappa-B алфа трябва първо да се фосфорилира и след това веднага става разграждане на протеина. В резултат на това NF-kappa-B се премества в клетъчното ядро, където функционира като транскрипционен фактор, водещ до експресията на различни гени, например тези адхезионни молекули, които спомагат за крепването на левкоцитите. И какви бяха целите на изследователската работа, която ще ви представя днес? Целите бяха да се установят нови молекули, които от природни източници, които инхибират NF-kappa-B и да се изследва техния механизъм на действие. Тук вие може да видите растителния вид, върху който ние фокусирахме нашата работа. Химактантус токуба е дърво от амазонските джунгли. Тук може да видим локализацията на този растителен вид. И което е много интересно, че корите от този дървесен вид са използвани от местните индианци в амазонските джунгли за третиране на различни заболявания, свързани с възпалителни процеси. Като, например, артрит, кашлица, язви, различни състояния, свързани с болка, гастрити и тумори. Ние бяхме много щастливи, че успяхме да установим едно вещество, пломерицин, което беше много добър инхибитор на NF-kappa-B сигналинг пътят. NF-kappa-B беше инхибиран с IC50 на 1 микромолар, 1 микромолар. IC50 е концентрацията, която води до инхибиране на приблизително 50% от активността. Тук може да видим някои резултати, които бяха изработени с Luciferase Reporter метод, с който ние мерим активността на NF-kappa-B. Какво можем да видим тук е, че третиране с TNF-alpha, както очаквано покачва активността на NF-kappa-B и това може да се инхибира, когато ние приложим в същото време различни концентрации на пломерицин. Както вече споменах, NF-kappa-B изпълнява много важна роля в ендотилиалните клетки. По тази причина в следващия експеримент ние използвахме ендотилиални клетки и измерихме експресията на три различни adhesion molecules, VCAM1, ICAM1 и S-Electin. И картината, която ние видяхме, беше доста сходна във всичките три случая. Третиране с TNF-alpha доведе до покачване на експресията, както бихме очаквали. И когато в същото време ние приложим пломерицин, експресията се инхибира. Тоест пломерицина може да противодейства възпалителната реакция, която е индуцирана от TNF-alpha в ендотилиалните клетки. Също ви споменах, че много важна стъпка, която става по време на възпалителния процес е, че левкоцитите мигрират до местото на възпалението и NF-kappa-B е много важен за този процес. По тази причина ние използвахме животински модел, с който ние можем да измерим този процес. И този модел беше перитонит, индуциран от съединението тилгликолат. Както знаем, перитонита представлява възпаление на стомашната кухина и по тази причина по време на перитонит става миграция на левкоцити в перитониалната кухина. И в тази графика ние виждаме всъщност просто броят левкоцити в различни групи на третиране. Третиране с тилгликолат води до покачване на броя на левкоцитите, което означава, че наистина има възпалителен процес, който се развива. И когато ние приложим пломерицин в същото време, пломерицинът е способен да противодейства тази възпалителна реакция.
Ние бяхме много заинтересовани също да изучим молекулярния механизъм на действие на полумерици. И както аз ви споменах, много важен протеин в NF-kappa B-signaling pathway е I-kappa B-alpha. По тази причина ние измерихме фосфорилирането на I-kappa B-alpha, както и тоталното количество на I-kappa B-alpha. И какво можем да видим на тая графика? Третиране с TNF-alpha за 4, 8 и 12 минути действително причинява покачване на нивото на фосфорилиране на I-kappa B и в същото време протеина се разгражда и напълно изчезва от Western blot мембраната. Когато в същото време приложим полумерицин в 5 микромоларна концентрация, фосфорилирането е напълно блокирано, както и разграждането е блокирано. По тази причина ензимът, който катализира тази фосфорилационна стъпка, се очерта като възможна директна мишена за действието на полумерицин. И за да тестваме дали тази хипотеза е действително правилна, ние извършихме експерименти с пречистен I-kappa B ензим и ние действително видяхме, че полумерицинът е способен да инхибира ензимната активност на този протеин. В заключение, в този проект ние бяхме способни да открием полумерицинът като new scaffold инхибитор на NF-kappa B пътят, който беше активен инвитро и инвиво. И също ние бяхме способни да установим, че молекулярният механизъм на действие на полумерицин е директно инхибиране на протеинът IKK, на ензимът IKK-бета. Втория проект, който ще ви представя, както вече споменах, е свързан с ядрения рецептор PPR-гама. Тази работа беше наскоро приета за публикуване в списанието BBA. Искам да започна с само няколко думи за регулацията на нивата на кръвната захар. Когато ние приемем храна, богата на въглехидрати или прости захари, естествено става повишаване на нивото на кръвната захар. В резултат на това се стимулира продукцията на инсулин, а под действието на инсулина различни периферни тъкани, като примерно мускулни клетки, започват да приемат по-високо ниво глюкоза. В резултат на това става спадане на нивото на кръвната захар, което е свързано с чувство на глад и това затваря този регулационен кръг. Бих искал също да кажа няколко думи за диабетът тип 2. Диабетът тип 2 представлява метаболитно заболяване, което е с доста висока честота. Примерно през 2010 година имаше около 285 милиона човека засегнати в света. Заболяването е свързано с значително повишаване на смъртността и на качеството на живот. Искам да спомена само, че това заболяването е асоциирано примерно с сърдечно-съдови заболявания, ослепяване, бъбречна недостатъчност, както и една от най-честите причини за ампутация на крак. Бих искал също да отбележа, че основният проблем, свързан с диабет тип 2, се случва тук на нивото на приема на глюкоза от периферните клетки. Типични състояния, свързани с диабет тип 2, са инсулин резистанс, означаващо, че периферната тъкан спира да отговаря на присъствието на инсулин с покачен прием на глюкоза. По тази причина също се установява състояние на хипергликемия, означаващо, че кръвната захар остава покачена, независимо от приема на храна. Тиазолидин-дионите, като пиоглитазон,
представляват агонисти на ядрения рецептор PPAR гама, които се използват в клиничната практика за третиране на диабет тип 2. Действието на тиазолидин дионите е, че те са инсулин сензитайзърс, означаващо, че те противодействат инсулинната резистентност. И под тяхното действие периферната тъкан започва отново да приема по-високи количества глюкоза. Тиазолидин дионите са ефективни лекарства, но те имат сериозни странични ефекти. Примерно един от сериозните странични ефекти е натрупване на масна тъкан и увеличаване на телесното тегло. И това всъщност е много сериозен проблем, специално в тази група пациенти, защото много от пациентите с диабет тип 2 имат наднормено тегло още преди да започнат лечението. И наднорменото тегло всъщност е един от главните фактори, които често са свързани с развитието на заболяването. По тази причина е много интересно да се открият нови активатори на PPAR гама, които все още са ефикасни инсулин сензитайзърс, но имат намалени странични действия. PPAR гама, която е молекулярната мишена на тиазолидин дионите, представлява ядрен рецептор, който е активиран, когато PPAR гама лигандът се свърже към PPAR гама. Когато това свързане се случи, конформацията на PPAR гама протеинът се променя и той започва да функционира като транскрипционен фактор, свързващ се с ДНК и регулиращ експресията на различни гени, примерно гени, които са свързани с приема на глюкоза или гени, които са свързани с натрупването на мазнини. Целта на нашето изследване в този случай беше да открием нови активатори на PPAR гама от природни източници. Този проект започна с компютърно моделиране. С компютърният модел ние бяхме способни да предвидим, че хомокиолът, изолиран от традиционното китайско лекарствено вещество магнолия бар, кора от магнолия. Моделът беше способен да предскаже, че това вещество ще бъде PPAR гама активатор. Искам да ви обърна внимание, че ако сравним молекулата на хомокиолът с молекулата на клинично използваното вещество пиоглитазон, молекулата на хомокиолът е много по-малка. И компютърният модел предсказваше, че две молекули хомокиол се свързват към рецептора едновременно. Тук може да видим едната молекула хомокиол и втората, докато в случая на пиоглитазона само една молекула беше способна да се свърже към лигант байндинг джобът на този рецептор. В крайна сметка моделът беше способен да предскаже, че хомокиолът възможно е активатор на PPAR гама и че начинът на свързване на хомокиолът е различен в сравнение с начина на свързване на пиоглитазон. За да потвърдим предсказанията на този компютърен модел, ние използвахме метод с пречистен PPAR гама протеин, който наистина потвърди, че хомокиолът се свързва с рецептора, както и клинично използваното вещество пиоглитазон. В следващата стъпка ние измерихме приема на глюкоза в адипосити, за да го използваме като модел за полезното действие на PPAR гама агонистите. Както си спомняте, полезното действие на тези вещества беше да покачва приемът на глюкоза от периферни тъкани като адипоцитите. Какво можем да видим тук е, че пиоглитазонът, както и хомокиолът, приложени в същите концентрации, индуцират по много сходен начин приема на глюкоза.
В същите клетки ние също измерихме и натрупването на мазнини, за да го използваме като клетъчен модел, който е свързан с страничните ефекти на PPR гама агонистите. Какво можем да видим тук е, че пиоглитазонът действително покачва натрупването на мазнини в адипоцитите. Това не е изненада, това е добре известен факт, но много интересно, хонокиолът няма такова действие. Следващата стъпка беше да проверим дали същия ефект може да се види и в животински модели. За тази цел ние използвахме диабетни KKI мишки. Ние измерихме в тези животни кръвната захар, за да я използваме като параметър, който е свързан с полезното действие на PPR гама агонистите. Във всяка група на третиране ние измерихме кръвната глюкоза в две различни точки в началото на експеримента и след 35 дни от ежедневно орално третиране. При мишки без диабет ние можем да видим, че кръвната захар е ниска като цяло и тя не се променя за тези 35 дни, през които експеримента продължава. Всички други експериментални групи бяха с KKI диабетни мишки. И какво можем да видим тук е, че без третиране тези животни имат доста висока кръвна захар още в началото на експеримента и за 35 дни, през които експеримента продължаваше, кръвната захар продължава да се покачва, което показва, че болестта все още прогресира. Третиране с плацебо няма никакъв ефект. Пиоглитазонът е способен да подтисне покачването на кръвната захар, т.е. да подтисне развитието на болестта. Същия ефект има и хонокиолът. В същите животни ние също измерихме телесното тегло, за да го използваме като параметър, свързан с страничните действия на PPR гама агонистите. Тук може да видим, че диабетните животни имат наднормено тегло още в началото на експеримента и те продължават да трупат дори по-високо тегло за 35 дни, през които експеримента продължава. Плацебото отново няма никакъв ефект. Пиоглитазонът не е способен да подтисне покачването на наднорменото тегло, но хонокиолът беше способен да подтисне развитието на наднормено тегло. В заключение, в това изследване ние бяхме способни да открием и характеризираме инвитро и инвиво хонокиолът като нов активатор на PPR гама. Хонокиолът е способен да превентира хипергликемията по подобен начин на клинично използваният пиоглитазон, но в добавка към това, хонокиолът е също способен да подтисне развитието на наднормено тегло за разлика от пиоглитазонът. В края на моята презентация искам да изкажа благодарност на всички хора, които бяха въвлечени в тези научни изследвания, в моята група в университет Виена, също колегите в университет Инсбрук, в медицинския университет на Виена, както и в Китайската академия на китайските медицински науки. Бих искал също да изкажа благодарност за финансовата подкрепа на австрийският консорциум DNTI, както и ръководителите на всички групи, които участваха в DNTI проекта. И ви благодаря много за вниманието.